Здравейте! Епизод 3 на миниатюрни компютри с обща употреба. Изпълни си обещанието. Бях обещал, че ще покажа и по-малък компютър. Той е и по-евтин и с по-малко възможности, очевидно. Това Сойо няма общо с Сойо от едно време дните плотки, не? Ами всъщност мисля, че има. Тъй като те спряха да продават на нашия пазар, европейски и северноамерикански, и се приориентираха към китайски, ако не се лъжа, мисля, че все още има дънни платки техни. Но милиарди нещо са си самодостатъчни. И ми имат. Да. И очевидно се приориентират и в други посоки. Това компютър ли? Де го фърля така, бе? Леко. Не де го фърля, той да ти баскетболна топка е пари струва. Аз защото не знаех какво име го фърлях на меко. Това да не е дъми, бе. Чувал ли си за Intel N серия процесори? Това не е ли нещо по-слабо от GSM-а ми? Спорно е. Не си спомнеш едно време, че имаше атом процесор. Не го слагаха на насовете. Слагат ги, да. И това е процесор от насовете. Не само на насовете, слагат ги на ефтини лаптопи. Не знам дали си виждал за по 300-400 евро, даже не знам. Права Next. И това са процесори базирани на ядрата в Alder Lake, които са горе-долу като производителност на нивото, даже може би малко отгоре на Skylake архитектурата, която, както знаем, беше в Intel 6000, 7000, 8000, 9000 и 10000 Core серията. Тоест, тая пластмасова 100 грамова шпинга не е за подценяване като перформанс ли? Ако гледаш съвременните процесори, не е нещо изключително, но в края на краищата това е нещо на нивото не чак толкова стари, преди 3-4 поколения 4-ядрен процесор. 12 гигабайта D5, DDR5. LPDDR5. Да, и 512 гигабайта SSD. Да. Запоено ли? SSD-то не е, паметта е запоена. Нямаш възможност да я апгрейдваш. Цифрата 12, 4, 8, 16, нещо. Както знаеш, LPDDR паметите имат и междинни стойности и 12 е повече от 8, но вероятно е по-евтино от 16. Ти да не си бил в Китай, прихванал си от търговски менталитет. Прав си, 12 повече от 8. 16 много ефтино. Колко е ефтино? Преди няколко месеца, когато го взех, беше доста по-евтино. В момента е актуална цена към 200 и нещо евро за цялото нещо. Като имаш предвид, че България, Европа, Китай, ДДС. И това е от AliExpress, така че това е цената, на която идва. Да, all tax included. 200 и нещо евро. И за това нещо получаваш 4-ядрен процесор на 3,6 ГГц максимална честота, вградено видео от класа на UHD 730, но деклокнато на 1000 МГц. Тук вече няма ти вържа с Battlefield, нали? С Battlefield не, обаче да? Цивилизация 5 върви. Примерно. Съответно може да очакваш Roblox да върви, игри от по-стари години. Стига, това е перверзна тема. Какво имаш против Цивилизация 5? Не бе, нищо нямам. Имам преди да си играя на това нещо. На то пепелник. Играе се са. Целия си акъл съм играл в продължение на няколко часа. 3 USB тройки. 2 LAN порта, гигабитови предполагам. Мисля, че честно казано. Input за слушалки и микрофон, като гледам картинката. Type-C-то е за зареждане, очевидно. 2 HDMI и DisplayPort. Това на 3 монитора вързва ли си? Не съм, но потенциално е възможно. Всъщност това може да бъде един Powerful Custom Router, както говорихме с тези двете ланки. Това е основната му идея, най-вероятно е за Office PC, защото идва и с активиран Windows. Ето се вика, дават ти едно SSD с активиран Windows и останалата част от компютъра е Avanta.
И тежи колкото опаковката на Windows. А и както преди малко видяхме, е по-бързо от вашите два офис компютъра, поне за браузване. Две са стойки. Loser Manual. И warranty. Има warranty карт на английски и на китайски. Coverage 12 month soil. Добре. Зарядното е, да погледам с размера на компютъра. Тази версия на процесора е 15 ватова. Естествено при по-дълъг товар пада там на 10 вата. И тук леко са се престарали. Може би с идеята, че да има запас. Може да вържиш един куп външни дискове, примерно, и те да харчат повече, отколкото е цялата система. Всъщност, да, прав си. Краищата като Office PC или примерно за някой колко му е млад студент. Колко му е неговия резултат? При мен беше 59. Сега и вашите компютри не са с прясно инсталирани Windows и т.н. така че нормално е резултата ви да е малко по-нисък, отколкото би трябвало да бъде. 47 или 49? 49. 49. Което аз съм с 6 ядрен 8400T, а Юли е с 6500. И теста, който използвахме за браузинг е основно еднонишков по-скоро, така че нормално там ядрата не показват разлика, но не, то само склонен съм да вярвам, че в Cinebench дори Core i5 6500 ще е по-бавен. Всъщност да, това има голяма разлика в поколенията. Нашите са ретро-бандити. Става дума, че производителността на ядрата е на близка до тази на Skylake, която е същата като при вас. Честотата е сходна, така че ползата може би е леки усъвършенствания и DDR5. Това е поредното чудесно мини PC, но вече стриктно офисна работа. Word, Excel, Facebook, като не те види шефа, мощи, 4 ядра. И цивилизация 5. Аз съкъм. 4 ядра, 12 гигабайта памет, more than enough. Както казахме, има доста варианти за лаптопи и това е таблет. Да, това е рядко срещания в наши дни Windows-ки таблет, който ни струва един бъбрек. Той се базира пак на N100. Ти си дал пари за това нещо. И какво показа твой академичен експеримент? Дебел, това, малък което и дебел. показа е, че както можеш да очакваш за тези пари, не е особено добра нивото на изработка. Против, не си прав. Ти очакваш това да бъде тухла. Аз бих казал, той е гъвкав. Адаптивно към околната среда. Суче се като спагета. 2 пъти по-дебел е от сходен андроидски таблет. Обаче са инвестирали са медец. Или поне жълто като медец в охлаждането. Ако го използваш за работа, да си цъкаш разни неща на него, да си пишеш, да браузваш, ще изкарва 4-5 часа на батерия, което не е малко. За таблет ли не е малко, бе? Не, за буклучав лаптоп. Добре, да спреме до тук. Това е готино. Това има приложение, има и разумна цена. Колко струва това? Грубо. В момента вече този модел не се продава. Когато го купих, беше на сегашната цена на това. Но идва с 256 SSD, гигабайта SSD и 8 гигабайта. 250 евраци за този гъвкав буклук, за мъртвите добро или нищо. Няма се разваляме настроението. Това си струва, това е интересно и това има своето приложение. Това е поредното готино мини PC, което е на разумна цена и има разумно приложение. Не е high-end геймерски компютър, но този размер. Тея 100-200 грама на тази цена могат да свършат работа в бизнеса, като почнем от супермаркет, през заведение, през автосервис, през каквото се сетиш. Това има смисъл и е полезно. Чизмаров,
Благодаря ти. Ще има ли четвърта серия или ти свършиха идеите? То идеи има много, но мисля, че не бива да прекаляваме. Да, то вече Някой по-малко... щастлив ден по-нататък може да има нещо друго. Вече по-малкото ще е флашка и ще е подигравка. Не. По-малко от това няма смисъл. Макар, че като си говорим за флашка, не забравяй, че преди време имаше те наречения Intel Compute Stick. Благодаря ви, че ни изгледахте. Ако ви е харесало това видео, палец нагоре. Ако не ви е харесало, палец надолу, също опция. Абонирайте се долу, има една камбанка за канала, за да получите известия за следващите ни видеа. Благодаря ви и до нови срещи!